Оперативна програма „Регионално развитие“ и община Исперих представят туристическа дестинация Исперих, Разград, Попово. Път на древни култури и традиции. Проектът се финансира от Европейския фонд за регионално развитие и от държавния бюджет на Република България. Вижте отблизо едни от най-атрактивните и посещавани дестинации в България. Дните на културно-историческото наследство се провеждат ежегодно в община Исперих. Започват в края на септември и продължават около 2 седмици. Като част от дните на културно-историческото наследство, в края на месец октомври се организира ежегоден панаир на царевицата. Посетителите и участниците в него могат да дегустират приготвения пред тях качамак, да се насладят на богата кулинарна изложба от царевични продукти, да приложат уменията си при изработване на предмети от царевична шума, да надникнат в миналото чрез различни възстановки и да участват в организирани ретро-игри. Нощта на музеите в Исперих се провежда на 17 май вечерта. Събитието предлага богата програма с участието на много изпълнители. На 23 май на площада пред паметника на хан Аспарух се провежда традиционното шоу под звездите. По време на традиционните майски празници се провеждат десетки събития. Културната програма е различна всяка година. Те продължават през целия месец. Традиционен митинг-събор на балканския фолклор. Събитието се провежда последната събота преди 24 май на поляната в местността Сборяново. В програмата на събора се включват фолклорни състави от различни краища на страната и от Република Турция. Всяка година от 30 май до 2 юни се провежда традиционният поход по стъпките на четата на Таню войвода. Националният Илинденски събор се провежда на 20 юли или на най-близкия до тази дата почивен ден в централната част на археологическия резерват Сборяново. През първата половина на месец септември се провежда есенният панаир, съчетане с конни състезания и борби. Културният календар на Попово включва множество събития и фестивали. Националният фестивал за операторско майсторство „Златното око“ в памет на оператора Димо Коларов се провежда през месец май. Посрещането на участниците от националния поход по стъпките на четата на Таню войвода се провежда всяка година на 1 и 2 юни. В местността Керчана е кулминационната точка и краят на целия национален поход. На 10 юни се провежда празникът на град Попово. Той е съпътстван от едноседмични културни прояви, изложби, поставяне на книги, концерти, базари и други. Един от най-известните панаири в североизточна България е Поповският русалски панаир. Провежда се през Русалийската неделя, започваща с празника на Свети Дух. Фестивал на алтернативното кино Мини-филм Попово. Събитието се провежда през месец юни. Шах фестивал с национален характер Славяново. Събитието се провежда през месец септември със съдействието на кметството в село Славяново. Йорданов ден и традицията за хвърляне на кръста е възстановена на 6 януари 2009 година. Събитието постепенно се превръща в очакван и много посещаван празник не само за православните християни. Община Попово е и домакин на културни събития с международно участие. Международният фестивал на побратимените и приятелски на Попово градове се провежда от 8 до 10 юни в летния театър на град Попово или на неговия централен площад. Община Разград. От възраждането до днес тук винаги е кипял богат културен живот. Музика, сценични изкуства, живопис и други. Разград е домакин на редица международни, национални, регионални и местни културни изяви. Белите нощи на Разград е фестивал, посветен на културно-историческото наследство на града и неговите паметници. Провежда се всяка година в 2 поредни нощи винаги на Еньовден – 23 и 24 юни. Първата нощ е посветена на градските музеи и паметници. Магията на нестинарските танци, на старинните обичаи и вярвания се преплита с съвременното звучене и новите артистични търсения на младите творци. Втората вечер е посветена на античното минало и се провежда в археологическия резерват Абритус. Всяка година в края на месец юли Разград се превръща в столица на ежегодния панаир на киселото мляко и фестивала на народните традиции и художествени занаяти. Този международен арт-фестивал е запазената марка на Разград, която го направи известен в цял свят.
Улиците и площадите на града се изпълват с многоезичен говор, багри и усмивки. Танцови състави от цял свят се надиграват, показвайки красотата на своя роден фолклор. Денят на Разград е събитие, провеждащо се на 28 януари, ден, в който Разград е освободен от 3-ти артилерийски полк под предводителството на княз Александър Дондуков-Корсаков. Международен пленер по живопис, мистика и реалност. Събитието се провежда през месец юни на всяка нечетна година. Национален конкурс за сюжетни и тематични танци "Децата на България танцуват" се провежда веднъж на 2 години. Национална художествена изложба "Лудогорие". Събитието се провежда на всеки 4 години в Разград. Художествената изложба включва съвременна живопис, графика и скулптура. Друго интересно събитие от културния календар на града е Международен конкурс за млади пианисти Димитър Ненов. Събитието се провежда през месец май на всяка четна година. В него участват най-изявените творци от страната и чужбина. Хорофестивал "Гласовете на Кибела" провежда се през месец май всяка нечетна година. Фестивал "Разград. Градът е сцена". Събитието е през месец юни. Фестивалът се провежда в различни градски пространства, като за целта се обособяват уркшопове по изкуства, открити сцени, парти на открито и вечерни концерти. Да съхраним богатия български танцов фолклор и да го предадем на поколенията, както и да запазим същността на клубовете за народни хора, е мотото на Националния фестивал на клубовете и школите, изучаващи български народни хора – Капанска китка. Той се провежда през месец юни. Националният фолклорен събор "Лудогорие" се провежда през месец юни в местността Пчелина. "Звезден път" е национален детски фестивал за забавна песен и танц. Събитието се провежда през месеците май и юни. Насладете се на магията от емоции и багри. Вижте богатството на културно-историческото наследство. Усетете неповторимата атмосфера на традициите. Открий неоткритото в Исперих, Разград, Попово. Път на древни култури и традиции.